Като се за фестивала. Журито присъжда първа награда на Мая Архимандритова. Честито! От името на журито... Може ли да кажа едно свое стихотворение? Петя, седни, моите му, че после ще обясни. Имам ли право да кажа едно свое стихотворение? Сутринта не ме допуснаха. Петя, седни си на место. Един момент. Добре де, но конкурсът свърши, наградите са раздадени. Не ми е за наградата. Тогава какво искаш? Искам да кажа едно свое стихотворение. А ако ние не искаме? Добре, който в залата не е съгласен да си каже стихотворението, моля да гласува. А който е съгласен да си каже стихотворението, моля да гласува. Другарко Мадърлийска, може ли наистина? Не, всъщност това си вече ваша работа. Заповядайте. Една жестока ножица с крясък отхапа злобно моите коси. Разпръсна ги по пода като пясък, гърба ми вече нищо не краси. Червената ми рокля в гардероба посърнала, измачкана лежи. Разкръсва за качалката с злоба, че черната престилка й тежи. Смирено лунапаркът си отива, отнася светлини и светъл смях. И морската градина става сива, по-сива и от вятърния прах. Чакайте малко. Чакайте малко. Чакайте, де. Ясна, тук е се купила, тук е свършило. Алде да се смей. Не е срам. Ученици, аз не разбирам от педагогика, не разбирам от възпитателни мерки. Аз може да бъркам, може сега да нарушавам някои ваши правила, но ученици, това момиченце тук до мене прочете истински стихове. Истински. Защото то пише искрено. Защото то пише открито. Защото то пише за това, което иде отвътре. Не по задължение. Не за да отбия номер. Аз слушах вашите стихове. Слушах разните там есета. Гледах цялата тази програма. Дори взех участие в целия този маскарад. Да, маскарад. Именно маскарад. Поезията не е средство за участие в мероприятия. Не е за отбиване на номер. От 26 човека тук, 25 не бяха искрени. Те 25 пъти лъгаха. Било с стихове, било с проза, било с хуморески, било с дявол, знае какво. Вие всички слушахте, ръкопляскахте на глупости. Защо? Как да ви разбера?